Пореден инцидент на ЖП Прелез беляза началото на новата седмица. Пътнически влак номер 1047, движещ се от Свиленград за Пловдив, е ударил товарен автомобил при Прелез. В 10 часа и 50 минути товарният автомобил е опитал да премине през ЖП Прелеза при спуснати бариери и редовно задействана сигнализация, оказваща приближаването на влака. Вследствие на удара камионът се преобръща. Жертви няма, но по локомотива има нанесени сериозни щети. Веднага е организирано извозването на пътниците от влака с автобуси до Димитровград. Транспортна полиция е уведомена за случая. Това е четвъртият инцидент на ЖП Прелез за последните 5 дни. Във връзка с поредното нарушение и преминаване при спуснати бариери, ръководството на Национална компания Железопътна инфраструктура призовава водачите на превозните средства да спазват правилата за движение по пътищата и да внимават в участъците в близост до железопътните линии при преминаване на железопътните прелези. Всяко неспазване на закона за движение по пътищата е риск за живота на водачите на превозните средства и техните пътници. Пожар избухна в локомотивното отделение на ускорения бърз влак Чайка, който пътува от Бургас за София. Пострадали няма. Около 9 часа тази сутрин стана ясно, че причината за пожара е запушване на кабели на вентилатора за охлаждане на тяговия двигател на локомотива. Локомотивната бригада незабавно е предприела необходимите действия за овладяването на пламъците и те са потушени незабавно. Техническото състояние на локомотива е позволило той да продължи по маршрута си, но за по-високата безопасност на пътниците е изпратен друг локомотив, който е поел композицията. 84 минути е бил престоят на композицията на гарата в Сахране. Очаква се той да пристигне в София с час и половина закъснение.